Здравейте! Вие сте с предаването за образование на БНТ 2 Знание БГ. Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград откри нова школа по компютърно моделиране и информационни технологии. В условията на дистанционно обучение, посредством какви форми на обратна връзка могат да бъдат подпомогнати учениците, за да се постигнат добри резултати в учебния процес. Това са темите в днешното издание на предаването. Останете с нас, започваме! Измина една година, откакто в сферата на образованието се появи нов начин на преподаване, а именно обучение в електронна среда чрез дигитална класна стая. Усилията на всички учители са насочени към осигуряването на ефективен учебен процес, а обратната връзка като част от него е от ключово значение за подпомагането на учениците за постигане на добри резултати. Как обаче да осигурим обратна връзка с учениците, така че учителят да е сигурен в техните знания? По темата ще разговаряме с директора на Седмо средно училище Кузман Шапкаре в Благоевград, Лилия Стоянова. Здравейте, госпожо Стоянова. Здравейте. Какви са формите, по които учителят може всъщност да комуникира с учениците по времето на електронното обучение? Различни са формите. Ние сме започнали с така нареченото синхронно обучение. Означава, че учителят осъществява пряк контакт с учениците в онлайн среда, когато всички са влезли в образователната платформа. Условно нашето училище работи в Microsoft Teams. Учителят включва камерата, учениците се присъединяват към виртуалните класни стаи. Нещо, което наблюдаваме вече в рамките на цяла една година. Учителите по различни предмети на този клас, в който условно казваме един трети Б клас, например, или един петия клас, имат различни класни стаи на всички екипи, които преподават. Те влизат, темата е ясна, седмичното разписание е ясно и в случай на синхронно обучение би следвало те да осъществят онлайн връзка чрез визуален контакт. Например, има и асинхронно обучение, в което учителят може да подготви допълнителни материали, ресурси, да ги изпрати на учениците под различна форма. Асинхронно означава, че той би могъл, например, в някакви следобедни часове или в удобно за двете страни време, да ги изпрати на електронна почта, по Фейсбук или в друга среда, която да осигури, разбира се, получаването на тези материали, които трябва да достигнат до детето. В обратен порядък, ученикът трябва да се появи. Желателно е и би следвало те да бъдат с включени камери. Това е една от препоръките, които аз непрекъснато правя на мои учители. Когато наблюдаваме такива уроци, ние директорите, експертите от РО, правим такива наблюдения. Те изпращат кодове за достъп, да те достъпнат до тази класна стая. Учениците те заглушават. След това се намесваш, казваш им да, че ти си външен посетител. Много бързо се изхитриха децата, не допускат външни лица, но така или иначе трябва да се случи, да гледаш този урок. Това са, разбира се, редки случаи. Намерихме начин, по който и това нещо да бъде отстранено, но принципно трябва да бъде визуален контакт. Това е едно от изискванията. Учителят може да качва материали, има специални папки в платформата, в които допълнителни електронни ресурси ползват изключително много електронните учебници. Но едно е да ползваш електронен учебник, друго е да набавиш допълнителни ресурси в тази интернет среда. Година по-късно, може ли да се каже, че дигиталното образование е предизвикателство? Определено е предизвикателство, но то е необходимо предизвикателство, тъй като има два полюса. Аз и моите колеги и една голяма част от учителите, мисля, че няма учител, който не иска присъственото обучение. Няма друго равно на присъственото обучение. Но това беше необходимото образование, защото аз бих искала да предизвикам тези, които са против него, да си помислят какво би се случило, ако го нямаше това дигитално образование. Това щеше да бъде напълно невъзможно образование. Тоест, ние учителите направихме алтернатива на нищото.
би следвало тогава, когато бяхме затворени всички, едни деца да останат при своите родители в заключените домове. Виждате много предавания «Нация под ключ». Ние трябваше да направим нещо, за да може тези ученици да бъдат ангажирани, и то не да направим нещо, а да направим необходимото, за да се обучим бързо на тези образователни платформи. Да, тогава аз за първи път си направих Фейсбук, защото по принцип съм много зает човек, но нямаше откъде да науча как се управляват класните стаи, защото ги имаше единствено във Фейсбук. И това беше нещото, което мен ме предизвика да си направя такъв профил, за да науча как се влиза, как се контролира процеса, как аз самата да водя часовете си. Въобще е предизвикателство. Нека да се върнем към обратните форми. По какъв начин преподавателя може да контролира учениците. Аз само ще кажа, че може би една от формите е организирането на различни състезания. Вашето училище много често е домакин и организатор на различни извънкласни инициативи. Последната се проведе само преди дни. И това е националното състезание по информационни технологии на тема Европейски зелен пакт, където учениците можеха да участват в няколко направления. Подготвили сме репортаж с един от участниците в състезанието. Нека да го видим. Изменението на климата е тема, която все по-често вълнува хората на планетата. За да се предотвратят най-тежките последствия от вредните парникови емисии, е важно още от най-ранна детска възраст да научим подрастващите да се грижат за природата. Георги е ученик в 6-ти клас на 7-мо средно училище Кузман Шапкарев в Благоевград. С помощта на преподавателя по информационни технологии е подготвил презентация, с която да участва на националното състезание на тема Европейски зелен пакт. Аз ще участвам с презентация за Европейски зелен пакт и с това се надявам да помогна на някои хора да видят, че природата се руши и че трябва да я запазим жива. Моите решения са да се използват повече електромобили, да се сменят сградите, за да може да няма разхищение на енергия, да се газифицират домовете, защото електрическата енергия, тя повечето пъти се добива от топлини електроцентрали, които отделят доста вредни газове, да се намали промишлеността, да се използват филтри на някои от комините на предприятията. Можем да видим ползите от вятърната енергия, източниците на вятърната енергия, вятърните турбини, с какво помагат и къде се поставят. От какво зависи вятърната енергия, новите разработки за вятърна енергия. Тук виждаме за слънчевата енергия, ползите от нея, колко количество енергия си разходва от един панел, колко е по-чиста, производ, как се произвежда. Тук виждаме заводната енергия, виждаме първо, че е възобновяема, не се причиняват почти никакви емисии. В своята презентация Георги отделил специално място на къщите с зелени покриви, които стават все по-популярни в изграждането на екологично чиста градска среда, създавайки повече зелени пространства и естетическо разнообразие. Растенията произвеждат кислород, и в едно гъсто жилищно и индустриално застрояване трябва да има повече кислород. Те също за растенията регулират и влажността на въздуха. Ние сме хората, които ще живеем после на тази планета Земя, и мисля, че ние трябва да запазим жива и да запазим нейната красота. Според Георги, промените в климата напълно могат да преобразят начина и на живот. Чрез нашето поведение и действие всеки може да помогне за разрешаването на проблема с околната среда, започнал преди повече от век. Госпожо Стоянова, вие много често организирате в вашето училище различни прояви, които са свързани с опазването на околната среда. Това състезание е една от тях. Разкажете ни как завърши то. Аз мисля, че това, което наблюдавахме в трите дни на състезанието, беше повод за гордост за българското образование, тъй като всяка година проектите, които представят децата, са уникални. Тази година имаше много силни проекти. Както вие анонсирахте преди малко, те са в различни категории. Най-тежката категория е самостоятелни компютърни приложения и интернет приложения.
уебсайтове, 5 и 12 клас, мултимедийни клипове, 3D моделиране, компютърни интерактивни презентации, както и най-малките, 3-4 клас, се състезаваха в категория компютърно моделиране. Това състезание е повод ние да мотивираме учениците, независимо в каква форма на обучение са, дали са в дистанционно обучение или в дигитална среда, да проявят своята активност в посока използване на информационните технологии на различни значими теми. Нашата роля като организатори и домакини е ежегодно ние да провокираме участниците и техните ръководители и всички, които са свързани с състезанието, са значими за природата, обществото и хората теми. Европейския зелен пакт като пътна карта за развитие на Европа и света беше една от темите. Тя е изключително актуална тема. Вие видяхте как Георги говори за зелената енергия, за решенията, които могат да дадат младите хора. И в тази посока искам да кажа, че проектите, поне по мнението на различните журита, са били изключително силни. Това, което виждаме като кадри, са проекти на много малки ученици. В момента вие сте снимали проекти на малки, но нашето училище е изпъстрено с изключително много проекти, които се сменят през месец, през два. И не просто това състезание по информационни технологии, а ние имаме съвсем скоро и едно географско състезание. То ще бъде 8-то регионално състезание по география и икономика. То пък е гората като национално богатство. Там също ще говорим в тази посока. Там, освен интерактивни презентации, мултимедийни клипове и видеоклипове, децата ще правят и макети, които вие виждате, само че много по-значителни и солидни, които ще говорят отново за природата. Тоест, формата на обратна връзка, на учене чрез правене, е една от възможните форми да накараш ученика да приложи наученото на практика. И това се толерира, това е така нареченото проектобазирано обучение, в което работата в екип е, така, има своята голяма роля. За съжаление, понеже вие ме попитахте преди малко за какви са формите, възможни ли са те, изключително трудна е дигиталната среда да мотивираш ученика и изключително трудно колегите могат да работят и да подготвят състезатели. Ето това е проблема на дигиталното образование, защото когато сте наживо, можеш да събереш екипа, да им разпределиш задачите, докато в дигитална среда те се виждат онлайн, но трудно се събират материали. Ето защо вие ще видите в нашия регламент, че се поощряват и награждават не просто само тези, които са събирали материали, тези, които са правили уебсайта или интернет-приложението или самостоятелното компютърно приложение. Тоест не може да... Това е и груповото оценяване, начин на оценяване. Кой какъв принос има към финалния продукт, който представят. Така че формите са най-различни, но тези форми с състезателен елемент са, може би, най-подходящите. Ето защо ние, колкото и да е трудно за целия ни екип, продължаваме и продължаваме да го правим. За втора година го правиме в дигитална среда. Виртуални класни стаи, присъединяване на екипи, проба на екипите с комисията, след това защита на проектите. Но децата се справят. Те споделят екрани, могат да го направят и се получава в крайна сметка. Който иска да погледне резултатите от състезанието, може да го направи на сайта на... Да, на сайта на състезанието, на сайта на нашето училище, в Актуално има рубрика състезания. Там е националното състезание по информационни технологии, там е регионалното по география и икономика, както и един фестивал на природните науки и математиката, който предстои. Той също е на екологични теми. Той е изключително интересен, защото там се правят тримерни уроци. Трима учители преподават едновременно на едни уникални дисплеи. Те преподават в интерактивен формат. Има различни отново изложби на макети, които предварително подготвят. Там имаме партньорско училище от София, 68-мо училище, академик Никола Обрешков. Те ни гостуват всяка година. Но чакаме да се освободим от затворените пространства, за да могат да се разгърнат тези таланти на децата. Много ви благодаря за това участие в предаването Знание БГ.
А ние продължаваме нашата разходка. Центъра за върхови постижения към Софийския университет Св. Климент Охридски награди Народно читалище Изгреб в село Баничан в националния конкурс Викторина – Основи на християнството. Селото е известно със своите 5 църкви, които местните наричат нашите духовни съкровища. Според читалищния секретар Румяна Джибова, силата на вярата и единението е запазило хората от село Баничан като общност, дори в най-тежките години на изпитания. Това беше нещото, което ме мотивира да участвам в тази викторина. И още повече пък аз съм един наследник на Баничан, в който моите предци всички са строили църквите. Баничан, ако човек остане, трябва да има очи и уши, както се казва, да погледне, да се огледа, има какво да се разкаже. Тук може да се чуят много легенди, много предания, където хората на времето са виждали и до ден днешен някой казва, че може да видят и да чуят стъпките на Божията майка, на Света Богородица. Може да видят и да чуят мястото, където Свети Архангел се е борил срещу чумата на времето, защото ние сме сега и в такъв момент. И хората са вярвали, че всъщност тези свети ги пазят и до ден днешен, и от природните бедствия, и от болести. Три от старите черкви в село Баничан, на Свети Архангел Михаил, на Света Богородица и Свети Атанасий, се намират на хълмовете, където в миналото е било разположено селото. Всяка църква е уникална сама по себе си. Уникална до толкова с своето място на построяване, с преданието, начина по който тя трябвало да бъде построена на това място. Най-старата Свети Архангел Михаил, която е построена 864 година от нашия прапрадядо Иван Газянов, всъщност е и Свети Архангел Михаил вярата на хората, че е покровителът на село Баничан. Успение на Света Богородица, манастира ни, който също там си има своето място в душата на хората, защото там пък се вярва, че помага Света Богородица на хора, които са нямали дечица и са отишли с открито сърце да помолят Божията майка и тя всъщност ги дарява по-късно, те се връщат с дарове. Тези църкви са построявани, един е бил човека, който е тръгвал, но всички заедно са помагали кой с каквото може. Това са обединяващото място, където хората са отивали, ако са нямали парички, те са помагали с труд, помагали са с нещо друго, но всеки е дал своя дан. Наградата, която получи читалището от Центъра за върхови постижения към Софийския университет, е електронна книга. Тази електронна книга просто е един, как да кажа, едно продължение на всичката тази, това обучение от дете и този резултат от всичкото, което съм научила за тази вяра. За символ на село Баничан местните хора считат плетените вълнени чорапи. Известни са 9 модела чорапи, в чието багри и шарки са съхранени едни от най-древните български символи. Наскоро това богатство беше показано на Международния Дунавски фестивал, провел се в град Улм, Германия, чиято цел е да се представи уникалното културно наследство на крайдунавските страни. Аз участвах с снимки и с текст, който беше високо оценен от журито, което отново е гордост не лично за мен, като че съм успяла, нали, да представя това културно наследство отново, да го видят и на други места, а е гордост, че съм един потомък на такова наследство. Според Румяна Джибова, вярата и силата на традициите са изключително важни за нашия духовен живот. Ние трябва да предадем всички древни послания на бъдещите поколения и да запазим богатството на нематериалното културно наследство на нашата страна. Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград откри нова школа по компютърно моделиране и информационни технологии, чиято основна цел
е надграждане на обучението в забавна и безопасна среда. Заниманията ще се провеждат в съвременен и модерно оборудван кабинет. Гост в студиото е Росен Абаджиев, преподавател по компютърно моделиране. Здравейте, господин Абаджиев. Здравейте. Разкажете ни какви са интересните неща, които предлагате на децата в вашата нова школа. Първо за компютърното моделиране, то е застъпено само при групата 3-4 клас. При по-големите, които са 5-7 клас, става дума за създаване и обработка на растерни и векторни графични изображения. Може би да ни кажете какво значи растерни и векторни? Ами, снимките, най-общо казано, които създаваме с професионални фотоапарати, с телефоните ли. Това е растерна графика. Обясняваме на децата за основните съставните части на растерната графика. Пикселите, растер какво представлява, резолюция на графично изображение. Всички тези неща, това е началото всъщност, което поставяме. И след 2 седмици децата успяха да завършат и първия си проект. Картички за Деня на пролетат, за днес, които аз нося, но те са в електронен вариант, така че мога да ви ги оставя. А всъщност ги има качени и на сайта на центъра, така че и оттам може да ги погледнете. Нещо, което са направили с знания, придобити само за 2 седмици. Става дума и за малките, и за големите. За да се получи този проект, малко сме разместили материала, но това е едната основна, всъщност, линия, която ще държим в школата за създаване и обработка на растерни и векторни графични изображения. Забавно ли може да бъде обучението по компютърни технологии? Мисля, че изключително. Децата искат и допълнителни консултации, особено когато става дума за колажи. Изключително интересно име. Непрекъснато се променя схемата на урок. Аз имам един план, те задават въпроси. Получава се нещо винаги интересно и различно от това, което съм планувал. Но да, колажите и фотоманипулациите са нещото, което ги впечатлява. И действително това ще бъде основата за по-голямата група. По-малката, да, там имаме блоково програмиране в визуална среда, така нареченото компютърно моделиране. Опитваме се да надграждаме това, което децата са научили в училище, дано да успяваме. Но и при малките, малко по-късно, към края на годината, ще се занимаваме с програми за обработка на растерна графика. Споменахте малките и големите. Какви са възрастовите групи и какви деца, да, на каква възраст могат да се включат, да, в тази? Да, разликата е малка. Малките са 3 и 4 клас. Голямата група са 5 и 7 клас. Има ли някакви изисквания към децата преди да постъпят във вашата школа? Просто да имат интерес към информационните технологии. Опитваме се да даваме в всякакви насоки. Да надграждаме знанията им, да ги подготвяме за състезания, за изложби, защото това, което правим всъщност, е обучение по STEAM подхода, т.е. чрез технологии, чрез наука, чрез конструиране и математика, да стигаме до резултат, който е изкуство или нещо близко до изкуството. И всъщност с този подход, с STEAM подхода, мисля, че децата получават чудесни практически умения, с които ще се чувстват много добре и в училище, и в живота в последствие. Ще бъдат много полезни тези умения, които придобиват сега. Как могат след това те да надградят тези умения? Би трябвало да продължат образованието си в тази насока. Всъщност да желаят да се развиват в областта на графичния дизайн, да кажем. Като основа аз им давам възможност и за развитие в фотографията, след което обработка на растерни и векторни графични изображения. Имат страхотна възможност, има за развитие в
последствие. Бъдещето е в тази насока. А вас лично какво ви мотивира да се занимавате с деца? Ми, след 21 години, да, нещо трябва да ме мотивира. Интересно ми е дали в тази възраст, 3-4 клас, децата могат да усвоят работа с една по-сложна програма, с по-сложен софтуер за обработка на графични изображения, били растерни или векторни. Оказва се, че те ме изненадаха, да, могат. И това общо взето е предизвикателството. Исках да предам нещо, което мога, да го дам на младите. Къде могат да ви намерят децата и всъщност има ли все още свободни и незаети места в групите? Има все още. Заети са на около 80%. Групите са 4, 2, 3, 4 клас, 2, 5 и 7 клас. В центъра могат да се запишат. В центъра за личностно и творческо развитие на децата в Благоевград. Там се подават заявленията. Все още има възможност да се запишат. В момента обучението е онлайн. Да, това ще я да попитам. Така, как се справяте онлайн? Как протичат заниманията ви? Мисля, че протичат по-добре, отколкото аз очаквах. Самия факт, че децата искат и допълнителни часове, които са предвидени като консултации. Щом имаме вече след 2 седмици завършен проект, за мен това е показател, че се справяме не лошо, да го кажем така. Тоест, те са надхвърлили очакванията ви? Като за начало да, защото това са само 2 седмици и това не са занимания всеки ден. Това са 2 пъти по 2 часа през седмицата. Така че да, аз съм приятно изненадан в момента, че имаме такъв резултат. Дано и за напред нещата да са в тази посока. Очакваме от вашата школа, може би участие на международни или национални състезания, които да прославят Благоевград. Стъпка по стъпка, надявам се, да, да имаме успехи. Благодаря ви. Пожелавам успехи и на вас, и на децата. И аз благодаря. Така завършваме предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ2. Приятен ден!